специалната награда ще има удоволствие да получи от лично от министъра на културата Боян Монтеро за неговото цялостно представяне. Thank you.
Мария за получи тя награда. Бяха на един пленер в Македония. Страхотно се представя. Ще видите пейзажите тук. Това е на кулуча. Така, трета награда специално живопис. Павел Лехтеров. Той е най-новия съвременен автор. Павел Лехтеров с изключителни подвижни, изключителни композиции. Нямате едно изключително търпание. Трета награда специално скулптура Филип Чубанов с детство. Наградите все пак са крайно число, колкото и да ги разделяме и да ги дробим. Специално живопис от 8 клас.